Херцеговина и правителството на Република България за международния автомобилен транспорт на път превоз. Ако ние всичките не разбереме, че ако ми сами не схватимо, миналото трябва да се остави в историята, да прошлост трябва да остане у прошлости, трябва да гледаме напред. А ми морамо да идемо напред. Всяко връщане към недалечното дори минало, свако окретање недалеко убива всички перспективи други. Уништава све перспективе. Премијер Републике Бугарске Бојко Борисов, који са делегацијом борави у службеној садржава. Ние се бориме всички, които не са или които сме, в НАТО да влезем и да сме там. Което гарантира точно тази сигурност. Ми се боримо и залажемо за тоа да све балкански земји приступе НАТО, да би се гарантовала безбедност. И за общата европейска одбрана. Залажемо се за общо европско одбрана. И за това се заделят средства од целия Европейски съюз. Зато се издвајају средства и за Европски уније. Ислам у Босни и Херцеговини е засигурно еден од најтолерантнијих облика ислама на свету. Исляма в Босна и Херцеговина са сигурно са един от най-толерантните видове ислям в света. И ми сме поносни на морално, етничку исправност и толерантност ислама у Босна и Херцеговина. И ние наистина се гордеем с морално-етическата исправност на нашия ислям в Босна и Херцеговина. Било какъв облик радикализма ние и не ще бити дозволен. Каквато и да е форма на радикализма, не е и няма да бъде разрешена. И нигде в Босни и Херцеговина не постои било какви базе или било какви кампови. Хвала, мерси.